Въобще повече аз не искам да обвинявам политиците. Реших един ден, преди една година беше, че не може политиците 25 години да са ми виновни. Освен това, те са функция на нацията. Те са функции, те не са турци да дойдат от някъде отдалече и да почнат да ни командват. Те не са бейове, които са ни наложени от падишах. Те са си наши тия. Политиците не са виновни заради разбития тротуар. Това го е сложил някой българин. Заради шахтата, която подскача колата и заради пътищата, които за нищо не стават. Независимо, че сега се радва на магистралата. Това, за тези неща не са виновни политиците. Не мога да кажа ни червени, ни сини, нито предишни, нито царе.